Здравейте! В това видео представям релефна плетка с красиви вертикални декоративни пътечки, разделени с опакови бримки. Схемата е от 5 бримки и 4 реда. В края на видеото ще обясня как се плете в кръг. Тази красива фигура с формата на лотос се получава от 3 бримки, като се използват техники, които ще покажа в хода на плетенето. Първи ред от лицевата страна. След като сваляме крайната бримка, плетем последния начин. Една опакова разделител, следват трите бримки на вертикалната пътечка. От 3 бримки изваждаме 5, като предварително им разместваме местата, така че втората да стане първа и да се получи центрирана свивка. По този начин. Влизаме в трите бримки и изваждаме лицева, правим наметка, лицева, наметка и още една лицева. По този начин от 3 бримки извадихме 5. И още една опакова в схемата. Започваме с опакова, от 3 вадим 5 и завършваме с опакова. Още веднъж една опакова. Разменяме местата на първите 2 бримки. Влизаме в трите и изваждаме лицева, наметка, лицева, наметка, лицева. Завършваме с опакова. Опакова. Разменяме местата на първите 2 и изваждаме от трите 5. 1, 2, 3, 4, 5. Завършваме с опакова. И още веднъж опакова. Разменяме местата на първите 2 и изваждаме 5. Лицева, наметка, лицева, наметка, лицева. Завършваме с опакова. Втори ред от опаковата страна. Тук нещата са прости. Плетем една лицева, една свалена с конец отпред, 3 лицеви и една свалена с конец отпред и още една лицева. Лицева разделител. От 5 бримки първата сваляме с конец отпред, средните 3 лицеви и 5-та сваляме с конец отпред. Лицева, свалена, 3 лицеви, свалена. Трети ред на лицевата страна. Започваме с първите 2 бримки и сплитаме ги заедно лицево за предната стена с наклон дясно. Следват средните 3 бримки, които имат опакови в долния ред. Подхващаме с дясната кука бримката от долния ред на средната бримка, леко я издърпваме и изплитаме 3 лицеви. След което трите лицеви ги промушваме през повдигнатата бримка. Последната от петицата изплитаме заедно с следващата лицево с наклон вляво. И отново 2 заедно с наклон дясно
Подхващаме средната с дясната кука, 3 лицеви и ги промушваме през повдигнатата бримка. 2 заедно с наклон вляво. 2 заедно с наклон вдясно. Повдигаме средната бримка. 3 лицеви. Промушваме ги през повдигнатата. И 2 заедно с наклон вляво. 2 заедно с наклон вдясно. Повдигаме на дясната кука. 3 лицеви. Промушваме ги през повдигнатата. И 2 заедно с наклон вляво. Крайна бримка. И след като оформихме тази фигурка, остава последния ред, четвърти от обуковата страна, където плетем една лицева, 3 обукови и една лицева. Отново лицева, 3 обукови, лицева. Плетем до края на реда лицева, 3 обукови, лицева. Приплетени в кръг. Започваме с брой бримки кратен на 5. Плетем всички редове на лицевата страна. Първия ред остава същия. Една обукова от 3 бримки, изваждаме 5 и една обукова. Обукова от 3 бримки, изваждаме 5 и една обукова. На втория ред сме отново на лицевата страна, аз съм прехвърлила конеца по този начин. И тук плетем една обукова, една свалена с конец отзад, средните 3 обукови, и една свалена с конец отзад. Свалена, 3 обукови, свалена с конец отзад. Разделителните бримки, свалена, 3 обукови и свалена. Това е схемата. Трети ред, отново на лицевата страна. 2 заедно лицево с наклон дясно. Повдигаме средната бримка от долния ред. 3 лицеви. Промушваме ги през повдигнатата. 2 заедно с наклон вляво. И отново 2 заедно с наклон дясно. Повдигаме средната бримка от долния ред, 3 лицеви. И 2 заедно с наклон вляво. Това е схемата за този ред. Четвърти ред, преплетене в кръг. Плетем една обукова, 3 лицеви и една обукова. Обукова, 3 лицеви, обукова. Обукова, 3 лицеви, обукова.
Представих ви една релефна, обемна, типично зимна плетка, подходяща и за дрехи, и за аксесуари за зимния сезон. Ще украси всяка дреха, изплетена с нея. Горещо ви я препоръчвам. Благодаря ви, че бяхме заедно. Ако харесвате това видео, натиснете бутон лайк. Абонирайте се за канала и известията, за да гледате всички мои видеа. Пожелавам ви вдъхновение, плетете с любов и бъдете щастливи. До скоро!